на всички, аз съм Experience Place BG, това е първото включение на Minecraft и играем Survival Games в момента в един сервер, който не е премиум, ще оставя IP в описанието. И да, започваме след 5, 4, 3, 2, предупреждавам ви, нуб съм. Мисля, че за втори или трети път играя Survival Games. И да, все общо взето сигурно нещо няма взима. Бутушки, стрела, ябълка. Нещо не взех. Бутушки. 3 ябълки, колкото нещо да имам. И да, сега бягаме. Докато ни не убият и свършвам клипа. Да, това вече си отделна поредица на Minecraft Mini Games. Мисля, че ще се казва поредицата. И да. Ще искам паузи да не намерят или да не убият. Така вече е един. Лесно. И да, само ние стръгнахме насам, което значи, че ще оберем първите честове, които са от тази страна. Ако има такива. Името на сървъра няма да го спомена. Освен ако не го изпиша тук пред чата, но това вече е друг въпрос. И да. Така вече не може да бягаме. Така. Чест. Молеца чест. Общо взето непотребни работи взех сега, освен ако не се намеря лък. Което е супер, нали, защото нямам и меч. Така някакъв. Ходя никакви честове. Дано и не намерят поне тук и джунглата. За щастие сме в джунглата, но не ми лагва, което е доста добре, предполагам. Така ще му калям покрай брега. Да, не е някой подводен чест. И да, както виждате, дами и господа, почнаха да измерят. Ай, стига, няма често. Да, в някой друг епизод може да оцелявам с някой приятел, може би. Няма често, бе. Нали ми този сървър да не слагат. Така. Абсолютно. О, меч. О, благодаря ти, боже, благодаря. И още непотребни 1000 бутуши. Така, меч сме с меч, но нямаме никакви брони. Освен тия бутуши. Чест. О, но не е обран. О, още няколко меча, дами и господа. О, риба и храна. И честплейт. Идеално. Ако повече тази иска. Освен нещо диамантено, нали? Така, ресурс пакове стомпи. Но да се не ми бъгне. Да, бъгна. Съжалявам за това. Просто бъгна, да се ми виждате ресурс пака.
ще тръгна там, къде са другите. Колкото да има някакъв екшен в клипа, нали? Но мисля, че съм първи умрам, защото в PvP съм пълен слабак. В началото още почествайте си железните мечове и тем подобни. Не знам сега как ще се справя с тия дървени, но... с тия дървени мечове. Си пазя ябълките. Отново проръчателства странно. Си пазя ябълките. Ако не стане нещо тук до няколко минути, вероятно ще приключа скипа и ще го направя на две части. 200 хора сме останали към 20 някъде. Не знам това да са хората от сървъра. Така... Арме, няма ли хора тук? Кажи, че сам игра Survival Games. Добре, ще се върна, когато стане нещо. Така, да им го сная, в момента ме преследват някакви златни и мисля, че ще умра точно тук. Тези гадини са тим. Опа. О! Убихме го! Убихме го! Дами господа, убихме го. Той беше диамантен. Златен. Имаме железен меч. Момицата ти мръснанка на дома!